Бянка. Привет на младежта и танцорите. Здравствуйте, рано те видя. Удоволствие да танцувам с световна и олимпийска шампионка Бянка Панова. Тя е много лъчезарна, много нахъсена, много, много работлива. Това е с Павароти дует. I love you, but I can't leave you. Да, супер подготвена с 15 диска музика, с схеми беше нарисувала за разни поддръжки, с идеи за разни елементи. Ние с Яна бяхме направо пръснати по главата. Така? Така. Наведи се малко напред. Така. За поддръжките винаги съм учила мои танцьори, но самата аз никой не съм ги правила. Няма, тя се държи за теб. Ето така си хоризонтално. Разбрах. Това е стандартен танц, бавна румба. Много е сложно да се танцува бавно, тъй като всяка грешка се вижда. Независимо какво е, дали е олимпиада, световно или каквото и да е, всеки един артист изпитва една доза адреналин. Дами и господа, фристайл ще танцуват Орлин Павлов и Бянка Панова. Аплодисменти! Аплодисменти и за актрисата! И Фависа, Милица, Гладничка! Както и за гипнозиращия квартет Хипнотик! Страхотни сте, момичета! Да чуем обаче какви коментари ще ни хипнотизирали в случая журито. Владо, започни като главен хипнотизатор. С музиката и с тяхното изпълнение ви докоснахте сърцето ми. Това ще кажа. Благодаря. Благодаря. Госпожо, да, да, да. Това е това, което каза Владо. Благодаря. Нещо имате ли към журито и по-специално към госпожа Робева? Ами този танц беше също и за нея. А, така, сигурно предполагам. Гелия, заповядай. Много оригинални елементи. Тази хореография не беше за двама аматьори, беше за двама много, много добри професионалисти, за да имат възможностите, навиците и времето да изпълнят по този начин, по който вие изпълнихте. Наистина на професионално ниво. Благодаря. Аз искам да успокоя Бянка, че в журито нямаме рускини. Така че можете да разчитате и на някоя десетка, ако не ми вярвате, идете да видите прирадост. Дами и господа, длъжен съм да ви напомня, че при този танц двойките ще бъдат класирани по-отделно от журито и от вас, зрителите. Двойката с най-нисък комбиниран резултат от двете подреждания ще трябва да напусне битката за титлата крал и кралица на бала. Нека да видим дали Орлин
ще успее да изпревари Нети в класирането на журито. Радост ти си! Разплакахте ни! Феноменален танц направихте! Как се чувстваш в момента? Уникално се чувствам. Такъв адреналин не съм имал в кръвта си от 1996 година. Бянка, много ти благодаря, че прие поканата да танцуваш заедно с Орлин. Кажи ми, защо според теб той, а не Иляна, трябва да стане победител в днешното състезание? Аз искам да кажа, че в никакъв случай не се явявам конкурентка на Иляна. Напротив, тя беше моя кумир и за мен е удоволствие и велико щастие да бъда на една сцена с нея в първия формат на Dancing Skaptars. А пък за Орлин искам да кажа, че на този бал има много принцеси и много кралици. Но принцът е само един. И то, това е Орлин. Така че гласувайте за него. Притесняваш ли се от това каква оценка ще ти дигне Нешка? Не, не. Аз знам, че тя е професионалист и ако е хубаво, ще дигне. Добре. Не, ти преди вас получи 25 точки да видим колко ще ви вдигне журито. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Галена Великова. 9. Владимир Божилов. 9. Нешка Робева. 9.